Като ти пречи, отиваш ли в София? Играйте се като деца. Казах до тебе да не си играме. Тихо, ще ритаме така. Мишко, можеш да мислиш, че имаш много мозък. Но главата ти е празна. Чорба е. Един човек, който не може да разсъждава, е така. Един човек, който не може да разсъждава, е така. Добре, бе, като знаеш толкова, я ми кажи вчера за какво ме удари. Вижи, бе. Ти защо влизаш в входа? Аз не знаеш ли колко плащаме ние тук с вашия асансьор? Я ми кажи колко плащаш, защото аз се качвам един-два пъти с мои приятели. Ти сега ще ми казваш тук и ще ме удреш откъде на къде. Мими се спира. Той знае. Асансьора няма държачи. Вътре като се щупиш, няма да има асансьор. И трябва да платим 2-3 хиляди лева. Щете ли да платим? Не се знам, че сега. Тук преди малко. Асансьора е приятел. Добре, я ми кажи ти откъде на къде ще му удреш и ще ми целиш камъняци. Айде кажи ми го. Откъде на къде ще ми идваш? Айде удари ме това. Да видим какво ще случи. Ти па ще ми кажеш. Ти ще ми кажеш. Ти че дойдеш тук. Какво ще ми кажеш? И какво? И като идваш, това значи един простак може да го каже. Аз никого не съм обидила. Не си, ме удреш вчера. Ама ти никога. Ама, за какво ме удари? Айде кажи Ти ми. защо идваш у нашия? Аз съм с Цветомир. Забранено ли ти е да влизаш? А тебе забранено ли ти е да удреш? Я ми Защо кажи. забрани? Марш тук! Ти па ще ми кажеш. Аз ще извикам. Полицията те знае в целия квартал, само да ти кажа. Да. Какво знае целият квартал? Като нека дойде полицията, то ми правиш така, какво значи това? Аз не правя така. Одеве ми правиш така, какво значи това? Може ли да отговориш? И като се люскаш, какво? Може ли да отговориш? Можеш ли да отговориш? Ама това, че домоправителя е забранено да се влиза в входа, той не влиза в входа, идва през блока. Виж какво, във всички входове иди влези от техния вход, може ли да влезеш? Да, даже в нас. Ей, Василке, Не е пускал в тях. ти даже си идва ли в нас, ако не знаеш. Ама то е заключено, вашия вход. Аз си го включвам и те идват всички в нас. Събрали сме се по 4-5 човека. Ама той идва тук да се играе, не да... Добре, спри. Така, нашия вход е отворен. Ти, ако идва с мене, догоде, например. 2 или 3 пъти. Колкото и ще да е. Колкото и ще да е. Той пак харчи тука. Но не се... А ти видяла ли си Мария? Ти видяла ли си Мария стига до... Примерно, последен етаж ще се върне. Така и после пак е така се разхожда. Да. Еми като си видял, кажи на нея нещо, бе. Не, аз съм се разправила с баща и с майка. Да, бе, направо. Баща и ми е Като гледам каза. много са я оправили. Не, баща и каза, ако Мария Ние продължава да му се казваме слизай пешари да се качваме пеша. Тя Какво да ми казва хареса? не. Ние с Теодора се качваме с асансьора и слизаме пеша. А понякога Аз се качвам с сьора с цеци. Ама в джобовете на вашите. Какво? Защото, слушаш ли защо? Значи ти нямаш право да се месиш в живота ги. А ти си на втори етаж, за какво и Защото плащаш ние с сме сьора? плащали по 25 лева. Ето, какво ние не плащаме ли? И ние И те плащаш. Слушай сега, А ти не знаеш, че аз като се качвам с... Аз като се казвам... пеша, така ли? с теб не разговарям. О, по-добре за мен, падна ми камък от сърцето. Камъните падат.